Това кой много стерат. Ви се борите кой е вкачи скорост. Велико коли сега. Това тази хидравлика направо убие се. Виде, там вали, тук ни вали, бе, що те? Да го няма. Не, се ти моя. Нещо не е на таван. Трябва два лоста, ви двамата посягате, ви се сбийте за лоста след малко. Аз ще дърпам ръчната. Пак си кормилото. Моля по-да твоите мигани. Те май за моя, бе. Ами оттава ми отде. Ай, ще е бав майка. Ако ни спрат полицаи, ще знаят ли кой кара, кой да кара.